Имаше място, където Варна дишаше солено и живееше в мечта, където чашите звънтяха с надежди, а морето отразяваше лица. Казваха му Галатея, кръстена нимфа, родена от морска пяна. А после тя потъна в тишината. Не с буря, а с безгрижие. Колко срещи, колко признания, колко сбогувания. А днес само вятърът помни имената им. В една нощ през 1997 брегът реши да си вземе обратно това, което беше негово. Долната тераса на панорамния ресторант падна в морето, но Галатея не е мъртва. Тя спи в сърцето на всеки, който обича Варна. Паметта не се руши, само чака някой да я събуди. Аз съм Илея Нова и ще се върна там, където тишината крие история.